Добър ден, Мариан, че коста. Добър ден, вие сте събители на Дениса. Аз съм Мариана Петрова. За вас, пряко от Димитровград. И за да бъдем по-конкретни, днес вложистата новина е разгонването на младото поколение. Но какво да ви кажа, всички са млади им себе. Това е привидно за всички български общества. Българи, цигани, турци, всички сме на едно. Няма 6 цвет, няма расистки, няма нищо. Волен Сидиров да го духа. Парванов да ходи за шибаскалинките. Бойко Борусев да пази София, защото иначе София ще опази него. И какво да ви говоря? Новините бяха накратко това. А сега останете с прогнозата за времето. Кой ще е днес към времето? Днес времето се очертава слънчево. Българското черно.